Мартинос Аманатидис, принца на кокаина. Мартинос е роден в семейство с високи претенции и още по-висока степен на дискретност. Баща му, Христофорос Аманатидис, известен като Таки, е фигура с противоречива репутация в подземния свят на Балканите. Мартинос израства между Атина, София и Женева, далеч от публичното внимание. В началото на 2020-те години Мартинос създава няколко фонда и холдингови дружества с инвестиции в финтех платформи в Дубай и Лондон, криптовалути и блокчейн технологии, имоти в Драгалевци, Бояна, Дубай и Миконос, проекти в енергийния сектор в Северна Македония и Сърбия. Неофициално, според медийни публикации и разследвания, името му се свързва с контрол над канали за трафик на синтетични наркотици от Латинска Америка до Европа, но доказателства няма. Мартинос финансира кампании на различни политически субекти в България, включително либерални и националистически формации. Основната му цел е запазване на бизнес интересите си и мека протекция от съдебна система и медии. Палатът на фамилията Аманатидис в квартал Драгалевци е на площ от 4 декара с триетажна резиденция, 2 външни и 1 закрит басейн, частно тенис игрище, хеликоптерна площадка, стая за сигурност с биометричен достъп изключително дискретен. Според слухове има връзка с известна инфлуенсърка от България. Пътува с частен Gulfstream G650 и често пребивава в Дубай, Монако и Женева.